naší honem honem. На пътя всичко може да ви се случи. Застраховахте ли автомобила си? Вече и в Добрич, на входа на хотел Добруджа. Може и на вноски. Уважаеми зрители, гледате поредната новинарска емисия на Добруджа днес. Последното за 2013 година заседание на Общински съвет Добрич се проведе днес. Дневният ред включваше 22 точки, като дебати предизвика докладна записка за изменение план за регулация на къща-музей на ЖК Русия, поискано с заявление на Бакарди, клуб представлявано от Катя Янакиева, обособяване на два нови имота. Аз няма да скрия от всички вас, че тук има един особен спор, който ще продължи след вземане на каквото и да е решение днес. Държавата също има акт за собственост, за съжаление, съставен след нашият общински, което означава, че предстоят други действия. Мисля, че се досещате за какво става дума. За съжаление, държавата в известен период от време остави имота така, т.е. да се ползва от община град Добрич. В случая са на лице два акта за публична собственост, които са в конфликт. Нашият е съставен първи и е вписан в агенцията, вторият е съставен от областта. Ако този общински съвет установи подобна практика, то тогава трябва да очакваме, може би, че всички магазини или кафенета по главната улица ще поискат английски борщите и вие ще им предоставите това право. Тогава няма да имаме и главна улица. На заседанието днес общинските съветници приеха и две план-сметки за дейност – чистота за 2014 година. По предложение на кмета Детелина Николова бяха гласувани два варианта – с разчетени 35 лева за тон депонирани отпадъци и по 22 лева за тон, тъй като все още не е публикувано в Държавен вестник изменението, което регламентира договорената между Националното сдружение на общините и Министерството на околната среда и водите такса от 22 лева за тон депонирани отпадъци, вместо предвижданите преди това 35 лева за тон. Открит урок, посветен на обичая коледуване, се проведе днес в етнографската къща, в навечерието на един от най-светлите християнски празници – Рождество Христово. Проявата премина под наслов «Добри сте ни гости дошли», участваха деца от клуб «Златна ябълка» с ръководител Руска Симеонова през средно образователно училище «Свети Климент Охридски» и коледарска група при читалище «Свобода» от село Стожар с ръководител Ярослава Василева. Най-важното на вечерта, това е обредната трапеза. Задължително на нея трябва да присъстват 7, 9 или 11 нечетен брой ястия. Това е трапезата, която завършва всъщност дългият коледен пост и всички с пречистено тяло, с пречистен дух трябва да посрещнат идеята за раждането на Исус Христос. Целта на организаторите е по интересен и достъпен начин децата да се запознаят с стародавните български вярвания и традиции, да научат повече за символиката на коледарските дружинки, да чуят автентични благослови и песни, да се потопят в неповторимата топлина и красота на празника. Коледата е най-светлият християнски празник, който се чества от края на 18-ти, началото на 19-ти век. Самите коледари представляват млади момци на 18 до 22-3 години, като в тази група може да участват и омъжени, оженени момци, като предварително те се разпределят на групи. Всяко една група се стои от 9, 10 до 12 човека, предварително се договарят в коя част на града или на селото трябва да обходят, за да пожелаят на всеки един дом, на всяко една къща здрави, благополучие и плодородие на тази къща. Коледен концерт изнесе с нощи в зала Добрич представителният духов оркестър на военноморските сили с диригент капитан трети ранг Мирослав Трифонов. Кметът на Добрич Детелина Николова поздрави присъстващите с предстоящите коледни и новогодишни празници. Звучаха произведения от Александър Гедике, Ханс Люмбю, Джоакино Русини, Дико Илиев и други. Това бе първият концерт от поредицата «Дарование 2013 година». Thank you.
завършваме емисията и със спортните новини. Старши треньорът на волейболен клуб Добруджа 07 Мирослав Живков съобщи специално за Добруджа днес, че трима от травмираните волейболисти вече тренират пълноценно и има шанс поне двама от тях да се появят в игра в домакинския двубой срещу Нефтохимик Бургас в събота в зала Добротица от поредния кръг на първенството на Суперлигата на България за мъже. Ето и още подробности. Напълно възстановен е Илия Петков, който влезе за малко заради контузия в последният матч при гостуването на Габоро, загубен с 1-3 гейма. Христо Енков също може да започне в стартовият състав или да се появи като резерва. Малко по-проблематично е състоянието на Георги Чалъков, но има варианти и той да влезе в игра при нужда. От лагера на волейболен клуб Добруджа 07 съобщиха още, че са разузнали добре Нефтохимик, който е предвождан от бившият волейболист на Добруджа Даниел Пеев. Освен това, тимът на Добричлии се готви пълноценно, но по специален начин, за да противодейства на съперника, тъй като победата е повече от нужна. До момента в шампионата на България за мъже, при най-силните отбори, волейболистите на Добруджа 07 са на седмо място с актив от 4 победи и 5 загуби. Те искат да завършат месец декември с пета победа и ако могат да се придвижат на шестото място. От клуба отново са сигурни, че зала Добротица ще бъде изпълнена до краен предел, а Добруджа днес ще излъчи репортаж и много интервюта след мача. Това бе всичко, уважаеми зрители, от новинарската емисия на 17 декември.